път и двамата ще минем по тази шибана трава, айде. Бум! Какво става, яци? Познайте къде отиваме сега. Това си от YouTube. Да, бе. Може ли една снимка? Ми, брат, малко бърза ми, извиняй. Айде. Може ли да платим и двамата за половин час, ако не да го удължим на един? Да? Да. 5 5 евро и 12 цента. Още на загрявката се изпотих супер много и сега ще пробваме от тази страна до ето тази, кой първи ще стигне с качане. Round 1. Round 2. 3. Това не знам дали ще завърши добре, принципно. Първо остави, бе. Толкова ли е страшно, бе, да. Колко е екстерно това от 1 до 10? 3? Уоу. Брат, имам страх от високо и не мога. Давай, ще го направи. Брат, имам много страх от високо, бе, да. Нищо няма ти стане. Брат, мисля, че ще се пребия. Давай, ти си. Брат, ще се пребия. Няма, бе, давай. На мен не ми стана нищо. Така ли, бе? Да, облягаш се назад веднага. Охо. Ето виж, малки ти показа. Това е супер стръмно, наистина това е много стръмно. Не знам дали се личи колко е стръмно това. На живо е много по-страшно. Това е много стръмно. Значи ще видим кой за по-малко секунди ще премине през това. Трябва да стъпя по тея. После от тук да се фаща за тези Monkey Bars и да стъпи на това. Дай. Сега ще направим нещо, което не трябва да го пробвате вкъщи. И познайте какво ще направим сега. Хора, ще видим колко разстояние мога да изтичаме в Lidl преди да ни изгонят. Страшно ли е, бе? Аз мога да го минам, Време ли е, бе? Еми, то същото го напекло. Ти ако минеш така, не знаеш, че там, където продължава, да има такива за краката. О, не. Колко харесвания? 60 лайка. Трябва да има поне 60 лайка да го направиш другия път. Добре. Айде. 67. Добре, айде. 67. 67 лайкс и другия път. Другия път и двамата ще минем по тази шибана трава, айде. И двамата ще минем, ако събере 67 лайка, нали така? Айде, добре. Айде, правим го, добре. Айде, този път е толкова страх, айде, мога вече спокойно да се бахнеш там. Айде, ще го направим така. И ще качим и ония клип с Lidl. Ама за него ще има колко? За него 80 лайка. Айде, добре. Я се пусни. Връщам си думите назад. Трябва да съберем
250 лайка, за да го направят това шибано нещо, наистина. Wow!